това видео 2 филма и почна като истинските инфлуенсъри да дигаме енергията. В това видео 2 филма, които са за вредното влияние от социалните мрежи. Набързо единият е Фалшива слава. Всъщност това трябваше да е втория. Но първият е Социална дилема. The Social Dilemma. И това Фалшива слава, не знам как беше на английски. Може и да не е фейк. Може и да не е фейк фейм. Или нещо друго. Но на български беше така. Има ги или в Netflix, или в HBO нещо си. Спойлер алерт сега. Ще ви разкажа какво се разпразва в тези филми и защо всъщност социалните мрежи са толкова токсик. Да започнем с оригиналния, по-добрия филм, защото другото не е конкретно защо социалните мрежи са токсик. В Социалната дилема са се събрали... Има нещо като водещ, който говори на TED Talk и обяснява как социалните мрежи са токсични. Общо. И в документалния филм се появяват всякакви хора, които са продуктови менеджери, дизайнери, инженери в различните софтуерни компании. Мисля, че главно в Facebook имаше по-интересни такова, но и в Google, в Gmail и така нататък. Се появяват такива хора и обясняват защо така се е получило. Че са тръгнали с идеята да правят нещо хубаво, но всъщност са направили най-зарибяващото нещо, което може да съществува. И има един много хубав цитат от този филм, че само две индустрии наричат клиентите си потребители. Софтуерната и наркотиците. Users. Или custom. Не съм сигурен как точно беше на английски, но това ми се запечата, че само две индустрии наричат клиентите си потребители, софтуерната и наркотиците. И общо взето, интернет си е станало като наркотик. Телефоните, TikTok, YouTube, Instagram. Знам, че сте тук. Все пак го гледате това видео от някъде. Да. Обясняват как са създали алгоритмите на социалните мрежи, така че да те държат максимално на платформата. Защо? Защото тези социални мрежи изкарват пари от реклама. Колкото повече реклами изгледаш ти, толкова повече пари ще изкарат. Тоест, колкото повече видеа изгледаш, толкова повече пари. И колкото по-дълго се задържиш на сайта. Аз си плащам често казвам за повечето неща. В YouTube, примерно, не съм виждал реклами от години, но в другите платформи мисля, че нямаш тази опция. Или сега тъмън се появи. Сега тъмън гледам в Instagram, се появи опцията да си купиш за 20 евро и нямаш реклами. Което след като Илон Мъск купи Twitter, се появи в Twitter. Общо взето. Но да. Документалният филм започва с това как всичко е направено така, че да те задържа на платформата. И сега какви са главните инструменти, за да те задържа на платформата и какво е токсик, как да го избегнем? Първото нещо е безкрайния скрол. Мозъкът няма нужда от почивка. Затова по някой път вместо да седим в социалните мрежи, може би е по-добре, ако искаме да се информираме, защото това е целта, нали? Да знаем какво се случва в света, затова влизаме в Facebook, да видим какво се случва в света. Или в Twitter. Сега в Instagram не съм сигурен дали там ще се информираме, там по-скоро нещо да научим ново, да се мотивираме, да се инспирираме и така нататък. Сега тук някой ще каже, няма ли български с вас? Да се вдъхновим, не да се инспирираме. Но да, това е нормално за всеки човек, който ползва повече телефони, да ползва яко чуждици, тъй че свиквайте. Като ползвате телефони, вие се адаптирайте, защото не може всичко да се превежда на български. Даже
Аз ако мога да говоря на английски, да ме пелтече да на щупения българо-английски, индийски. Ако не говорех на такъв език, най-вероятно нямаше да го прави на български, щях директно на английски. Защото когато правиш на английски, по-голяма аудитория, по-позитивна енергия и така. Може би до някъде е по-добре. Но мога да говоря перфектно български, или поне се опитвам. С английския не става, тъй че това е положението. За социалните мрежи, юзерите и за платените неща. Сега, YouTube го има това, за да си махнеш рекламите. Facebook там го вкарват в x.com, което преди беше Twitter, се появи като blue check марка. Между другото, вече в Instagram и в Facebook може да се верифицираш. Това от няколко месеца, но предполагам, че не е чак такава новина. Та двете неща, които те заребяват, са безкрайния скрол, това, че нямаш почивка, което мога да го правиш с Google браузъра, нали, говорихме за новините, има включи и изключени recommended feeds, които свършват всъщност. Поне 50 новини се свършват, въпреки че ако ги рефрешнеш, се появят много 50. Абе, много е трудно. Много е трудно да се откачиш. Най-добре е просто да си чупиш телефона, да си вземеш някакъв от тези бабешки телефони с копчета и да си ползваш него, но как ще стане? Писах ти по месенджер. Как да си влезем в месенджер, като нямаш смартфон? Тегава. Не знам какво ще е решението на това. Но решението, което аз съм стигнал за себе си, е по някакъв начин да елиминирате безкрайния скрол. Самите приложения се опитват да ти го наложат това като някакъв тайм лимит да имаш, но аз не мисля, че някой ги използва тези тайм лимити, така че това е безполезно. Пък и дори да го имаш този тайм лимит, най-много само да се депресираш, че не можеш да спреш, защото не можеш да спреш. Вече ти е хукнат мозъка и край. По-скоро това, което аз правя, се опитвам да не ползвам приложението, ами да ползвам сайта на повечето неща, тъй като работи по-бавно, работи по-смотано и примерно имам конкретен някой курс да изгледам, гледам го, затварям, продължавам да работя или така нататък. Ние сме свикнали вече постоянно да имаме в ушите нещо. Или поне повечето хора са така. Когато си в колата, слушаш радиото или слушаш подкаст, слушаш музика, винаги трябва да слушаш нещо. Това не може да се премахне, но между другото, това не знам дали мога да проверя с медицинско проучване някъде, но съм почти сигурен, че е така, че аудиокнигите влияят по-позитивно на мозъка, отколкото съдържанието в социалните мрежи, дори да е подкаст. Въпреки че проблемът на повечето аудиокниги и книгите като цяло в днешно време е, че измисляш някакво тъпо изречение, примерно започни с защо. И от това 5-минутно TEDx клипче правиш някаква книга 300 страници, безполезна, която можеш да си я спестиш с 5-минутно клипче. Но както и да е. Има книги, които всяка страница е стойностна и на аудиокнига според мен е по-полезно, защото гласът до някъде е по-спокоен. Както и аз се опитвам се в тези видеа да съм с по-спокоен глас, защото вярвам, че това до някъде не напряга мозъка. Дава ти тип медитативно състояние, когато гласът не е толкова енергичен. Пак казвам, че това трябва да се провери на някъде, но както сте свикнали и каквото сте виждали в социалните мрежи, повечето хора, които говорят в социалните мрежи са: здравейте, какво става тук? Направо днеска ще разцепиме 3 начина да разбиеш света. 5 начина да си по-уверен, 6 начина да си намериш гаджет, 3 начина да си по-богат, 5 начина да убиваш маркетинга на бизнеса ти. Смятам, че това те бъква до някъде.
Не мисля, че го правят нарочно обаче. Не мисля, че го правят нарочно, но според мен има психология, която задържа хората да гледат повече такова съдържание и затова се ползва. Сигурно, сега все пак аз въобще не съм правил никога видеа, но според мен хората може да са опитали такъв тип съдържание като мене. По-монотонно, по-така. Лекичко, спокойно. И да не се е получил. Никой да не го е гледал. Алгоритъма не го е препоръчал. Защо? Защото алгоритъма се влияе от някои неща, между другото. Алгоритъма се влияе от някои неща. Това доколко ще изгледаш видеото и дали ще харесаш, ще коментираш. Колко често ще коментираш, колко често ще го гледаш това видео. Нещо такова би трябвало. Логично, нали? Колкото повече време го гледаш, значи трябва да го препоръчам на някой друг. Сега, какво се случва обаче? Да приемем, че хората са в различна степен зарибени към социалните мрежи. И това видео обаче въобще тръгнахме от двата филма за социалните мрежи. Аз си... Да. Да, пак да кажа, двата филма са The Social Dilemma, социалната дилема и Фалшива слава. Може да ги намерите онлайн някъде. Говорихме за, че алгоритъма предпочита повече да се гледа. Сега обаче от тази работа произлизат много гадни неща, които бъгват човешкия мозък. Примерно, misleading titles, или така наречените clickbaits. Нещо ти сложат, видео 40 минути, няма, примерно, тайната на нещо си. И в това видео няма я тайната. Просто си загубил 40 минути, защото чакаш, ти бъгваш се вече. Това изморяване, го има в маркетинга. Ако си спомняте, не знам, както и да е, преди 10-15 години, може да не сте го виждали никъде, но имаше определени обучения, които влизаш на един сайт, там почва едно видео, което не можеш да превъртиш. Разбирате ли? Това видео, мисля, че се повтаряше или беше безкрайно, или беше 2 часа, не съм сигурен. Идеята на това нещо е да те измори и да купиш. Съответно, по този начин, когато ви източват енергията, когато чакате нещо, надявате се, вие купувате повече. По този начин фирмите изкарват повече пари, рекламират повече, а социалните мрежи изкарват повече. Всички печелят, но на вас мозъка ви се бъгва от всякъде. Труши направо. Как може да се оправи това, като се плаща за социалните мрежи? Който се опита да направи Илон Мъск с Twitter. Но само до някъде може да се оправи. Защото все пак ние не можем да контролираме втория елемент на токсичността на социалните мрежи, което цялото това нещо го има в социалната дилема. Аз просто го превъртам през моята призма. Едното беше безкрайния скрол, другото е recommended feeds, предложенията. Което е направено по два начина. Едното е да те зареби да не излезеш от сайта и второто е, между другото, това също е много токсик, да ти затвърждава твоите вярвания. И се обясняваше там с пример с едно момче, което му излиза някакво видео, почва да гледа нещо конспиративно, каквото и да е протест, вкарват го в затвора там, какво си, що си. И даже сега започвам да си спомням цялата систематика на филма, нали, как му се чупи телефона, живота му се променя, а после пък всички са толкова заребени, цъкат си на масата, ние не могат да се отделят от телефоните. Но до някъде е нормално. Първата стъпка, за да... Какво казвам се, аз не съм фода-адикт, но по принцип, какво им помага на мен и на повечето хора, какво го пише в интернет литература за най-полезното ползване на социалните мрежи, е, че първата стъпка е да не се самообичуваш. Да не влизаш в един порочен кръг. Това не трябваше абсолютно. Както е. Защо изгледах още едно видео? Защо изгледах още едно видео? За нищо не ставам.
Ама, че съм зле. Ох, още едно видео изгледах. Ай, само още един шорт и си лягам. Вече става 4 часа. Само още един шорт, само още малко информация. Тук ако получа тази информация, и просто източват ти се енергията, свършват и деня, нищо не си направил. Сега гледането на съдържание по принцип е полезно, иначе нямаше да го правим. До някъде имаш достъп до целия свят, имаш достъп до ментори, учители, които по никакъв друг начин не можеш да ги срещнеш. Но трябва и да се имплементира, защото гледането на съдържание дава фалшивото усещане, че сме направили нещо. Също нищо не сме направили. В случая. Може би нещо сме направили, ако сме го комбинирали с тип тренировка. Примерно, тичали сме един час и сме слушали някакъв подкаст, нещо. Хем сме чули нещо някъде или аудиокнига, хем сме тренирали. По-здрави сме. Но в крайна сметка това може да се комбинира, може би, само за тренировките. Защото за работата, за бизнеса, ти трябва да си фокусиран. Трябва да си фокусиран върху някаква задача. И продуктивността на хората пада все повече. Съответно има някои професии, които до някъде изискват много чакане и бездействие. Там интернет и социалните мрежи може би помагат, за да мине по-бързо времето. Има други професии, които изискват фокус, ментален труд и не можеш да си позволиш да си разсея. Както може би има физически професии, които може да разчиташ на навика, примерно шофирането. Нали? Ако ти си шофьор, трябва да отидеш от град до град да караш 5-10 часа, както и да е. До някъде шофирането ти е механично и може да слушаш нещо. Но, ако имаш някаква работа, която е по-разнообразна, изисква ти фокуса, пак няма да стане. Хубавото на социалните мрежи, че ни помага точно по този начин да убиваме време, когато извършваме някаква наша полезна монотонна работа. Например, пътуването, ако си шофьор, или дори ако пътуваш с самолет за някъде, минава много по-бързо, ако гледаш филм или слушаш нещо. Както и тренировката, можеш да тичаш, според мен поне, това от моите тестове, може да тичаш много повече, тичането конкретно, сега за щангите не съм сигурен, защото следваш някаква тренировъчна програма или за груповите тренировки, но може да тичаш много повече, ако слушаш нещо, отколкото ако нищо не слушаш. Сега, дали ще е музика, дали ще е подкаст, някакъв контент, може би затова имам проучване. Би трябвало музиката да е по-полезна, защото когато слушаш музика, това не знам дали някъде е описано, обаче има няколко типа нива на съзнанието, които може да имаш. Единият е, когато друг ти снася информацията, когато я слушаш. Вторият е, когато ти говориш и даваш информация. Третият е, когато има комуникация между двама души. И четвъртият е, когато просто си мислиш нещо. Едно е, горе-долу сигурно са сходни, но едно е да го изговаряш, друго е само да си го мислиш. И според мен най-здравословният сигурно е да говориш. Честно казвам. Затова би трябвало така щастливите хора в днешно време да са хората, които записват видеа, не хората, които ги гледат. Тук може би един трик е да не бъдеш консуматор, но създател. Но ти за да си създател, преди това трябва да си бил консуматор под някаква форма. За да си учител, трябва да си бил някога ученик или каквото и да е. Отделно, че все пак не може всичките, що да може, както и да е. Но да. Да речем, че има няколко модела на размяна на информация. Ние имаме четенето, говоренето, действането, слушането, правенето и така нататък.
За токсичността на социалните мрежи от филма The Social Dilemma, двата проблема, които аз виждам, са безкрайния скрол и recommended feeds. Как могат да се оправят, когато не ползваш социалните мрежи? Трудно, много трудно да го направиш това, защото пращат ти нещо. Особено Instagram, примерно, голямата потия е, че чата не е отделен от приложението. Тоест ти като влезнеш в приложението, за да стигнеш до чата горе, трябва да минеш през... То те засмуква. Така е направено, че като влезнеш да те хване едно клипче, после да си кажеш, то мой приятел има стори, той има 50 сторита, чакай да изгледам и на то сторитата, аз извърта всичките сторита, за да ми свърши това. Ама тук има едно интересно рилче, скролнах без да искам, ново видео, скролнах без да искам, даже си забравя, че сте писали вече. Или пък пишеш си с някой, любовен интерес твой, чакаш да ти отговори, защото не винаги ти отговарят веднага. Може да ти отговарят. Може и ти да не искаш да отговориш бързо. Искаш да се правиш на трайхард. Много труден, но не искаш да отговаряш бързо. Правиш се интересна, каквото и да е. И трябва да убиеш малко време. Скроваш, нали, за да се откачиш от разговора, да се направиш на недостъпна. Много токсик. Много токсик. Някои хора какво правят? Това поне с месенджери и с Фейсбук е по-добре. Защото при месенджери, Фейсбук, те са отделни. Съответно, повечето хора дори си трият Фейсбука, остават само месенджер. Но трудно е да изчезнеш, защото не е много хубаво да изчезнеш. Нямаш обратна връзка на света. Винаги е нужна тази обратна връзка до някъде поне. И тази социалност, тя е здравословна. Може да си го позволиш, сигурно, ако вече имаш не знам, много добре изграден социален кръг и семейство. Така че да нямаш нужда от нищо извън това, но тогава пък ще имаш телевизия. 100% тогава ще имаш телевизия. Което някъде е по-добре, защото, да речем, по телевизията гледаш едно предаване и гледаш новините. Сега тук идва и на телевизията новия проблем, че тя може да превърташ назад. Тоест може да гледаш 10 епизода на сериал. Преди това го нямаше. Когато старите телевизии трябва да си пред телевизора в 8 часа сутринта или вечерта, иначе предаването го няма. Няма да видиш нищо от него. Сега не е така, имаш превъртания до 2 седмици назад, всичките канали. Всичко е толкова зарибяр. Което е на същия принцип, между другото. Те изкарват пари от рекламите, между предаването има 5-6 рекламни блока. Колкото повече се гледа, толкова повече пари изкарват, така че ти трябва да седиш повече пред телевизора. Което не е... Няма как да се оправи. Мисля, така работи икономиката на света. Ние трябва да приемем, че това са параметрите на една игра, което е живота. Няма как ги променим. Не може да отидеш... Може би може, но не е адекватно на глобално ниво. Има прекалено комплексни системи. И не е адекватно, че просто можеш да махнеш всичко и да живееш като монах. И да гледаш картофи. Дори да гледаш картофи, пак ти трябва паричния обмен, пак трябва да ги обменяш тези стоки. Ще има някой месец, в който реколта ти още няма да е готова и така нататък, и така нататък. За бъдещето няма да е решение това, но според мен точно такива майндхакове ще са решението, така че да може да интегрираме технологиите и не да ставаме по-добри благодарение на тях, по-социални, по-умни, по-продуктивни, отколкото това, което се случва в днешно време, а именно тотално загуба на продуктивност и мотивация. И това се вижда при учениците. Това се вижда и при учениците, които успехът им все повече пада. Това не означава, че са по-лоши. Просто те имат един наркотик в ръцете си. Не може да го махнем. Не може да им го забраниш. Или поне не до пълна степен.
Няма как решение, но са изправени пред много трудно предизвикателство. Телефоните, интернет са като цигарите, както са били преди. Сега поне не е популярно да пуши. Вече никой не пуши. Почти. Някой, ако иска да се прави много интересен. Но по-често срещано е да не пушиш, отколкото да пушиш. Не се знам, не съм сигурен това дали е благодарение на забраните за пушене на заведения и обществени места. Втория филм, който е горе да приключихме с социалната дилема. Това, което се разправя в филма. Втория филм Фалшива слава проследява историята на няколко човека, как трупат популярност в социалните мрежи с фалшиви последователи и как се отразява това на психиката им. Това, което се забелязва е, че социалните мрежи ще отразяват по-добре на психиката на момичетата, отколкото на момчетата. Не съм сигурен на базата на какво това се базира, но самия факт, че ако отворите Instagram, ще видите, че повечето хора там са момичета, жени. Тоест, те имат повече бенефити от социалните мрежи. Нещо интересно, между другото, преди да се появят сторитата, не знам кой се дава, Instagram, преди да се появят сторитата на Instagram, социалните мрежи пак не бяха толкова заребителни. Обаче, откакто се появиха тези сторита, тогава имаше само селфита, което не беше толкова ангажиращо. Но откакто се появиха сторитата, станаха много по-заребяващи. И така. Може да споделите какви са вашите решения за справянето с социалните мрежи. Бай-бай!